Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Вчера ви представихме една книга на Иван Лалев, историк за Васил Левски, тя така и се нарича Васил Левски, документи, исторически изводи. Днес ще продължим, защото днес е датата 19 февруари, когато България отбелязва 147 години от обесването на Васил Левски, с още една книга научно изследване, юридически поглед към процеса на Васил Дякон Левски, издателство Сиела. Авторът е Маргарита Златарева, доцент, доктор, юрист. Тя е граждански и търговски съдия в всички инстанции, през които се преминава, районен, окръжен съд, върховен, касационен съд, била е от 97 до 2003-та. От 97-та, да, точно така, до 2006 година, 9 години мандат в Конституционния съд, и е направила едно изследване през юридическите аспекти на процеса, да речем, срещу Васил Левски. Между другото, казвайки ви добре дошли, можем ли наистина да говорим в класическия смисъл на думата за процес срещу Васил Левски? Такъв ми е извода. Извода ми е, че това е един добре организиран процес, съобразно законите на османската държава към онзи момент, 1871 и 2, 1873 година. Тоест, съществувал е наказателен кодекс. Закон. Наказателен кодекс в Османската империя, спрямо който е адресирано и делото срещу Васил Левски. Да, императорски наказателен закон, последния, който тогава е действал, е от 1858 и реципиран от Франция. Той до някъде е съвременен с оглед на тогавашното наказателно право, но липсва процесуален закон. Това е всъщност проблема. Наказателно углавно съдопроизводство, закон за углавното съдопроизводство се появява 5-6 години след процеса, 1879. Затова тези класически понятия, адвокат, следовател, прокурор, не съществуват към този момент, но иначе материалното право, материалното наказателно право е добре застъпено. Вие обаче не работите с турски или османски език? Не. Всичко ползвам, разбира се, българските източници. Преводите на законите, които най-много съм разглеждала и съм изследвала, са от 1871-72. Има 4 тома закони. Преведени са на български език. Вие ги споменавате, между другото, за тези преводи в книгата си. Сега има напоследък особено много сериозни противоречия. Да. Има дори взаимно изключващи се тези в българската историография и по-специално свързани с тълкуването, имало ли е процес, съден ли е, на основата на какъв закон е съден. Ето, например, ние малко преди вас така се случи и се мотивирахме в разговора ми с предишния ми гост Антон Тодоров и чрез едно интервю, дадено от историк Янко Гочев пред електронното издание Фактор. Той е историк, отбелязвам. И той казва така: дебело подчертавам, че Левски никога не е бил съден. Левски е разследван от специална правителствена комисия в София, назначена да проучи случая с заловената турска поща. След залавянето му в Къкрина, Левски е конвоиран до София, там е подложен на продължителни разпити. Дейността на комисията в най-добрия случай може да бъде наречена следствие, но не и съд.
съдии в тази комисия няма и никога не е имало. Да, това е другата теза, която се стрема да опровергая с 100 страници. Да, с вашата книга. Да, това е от другата къде, теза. Обаче, това е съвсем различна теза. Да, разбира се. Мога да обясня, но то е доста специфично юридически. Нищо, обяснете. Така, това е... значи, разкритията, които стават след обира на държавната хана в Ръбаконашкия проход, предизвикват смут сред османската държава. Разкритията се правят от една комисия на Мазхар Паша, който е софийски управител. И защото Охране и Тетевен, които събитията стават там, са към Софийския Санджак. Комисията на Мазхар Паша прави полицейското разследване и всъщност това е следствието, ако можем да говорим със съвременни термини. Аз много кратно подчертавам, че не можем да сравняваме съвременния наказателен процес с процеса, който се е случил в онзи период. Така, тази комисия на Мазхар Паша прави разкрития, не само установява, че не става дума за криминален обир, а става дума за политическа дейност. Разкриват се комитетски дейци в Охране и Тетивен. Около 30 души са арестувани. Разкриват се много документи в една на Тетивенския комитет, в които има устав на БРЦК, има прокламация, има указания на Левски как да се конспиративно да се създават комитети. И всички тези сведения се докладват от комисията на Мазхар Паша до султана, до високата порта, по-скоро високата порта, нали, Министерски съвет в Цариград. А това изненадва, смущава и изплашва османската държава до степен, че те вече трябва да организират процес. Намерила съм и изпращат назначава високата порта трима, по-скоро султана назначава по предложение на Министерски съвет, трима високо поставени чиновници. Единият е председател на Държавния съвет, председател Али Саид Паша, а другият е член на Държавния съвет и член на Върховното съдилище. И третия, Шакир Бей, е майор от генералния щаб на турската армия. Тези тримата отиват с част от комисията, специална нарочна комисия, отиват в София и там още 6 човека при един сравнителен паритет между мюсюлмани и християни се прави тази 9-членна комисия. Намерила съм изрично. Член 17 или не е втора една разпоредба от закон за устройството на редовните съдилища от 1869 година, която допуска при особени важни дела и при особени чрезвичайни случаи, делото, което би трябвало по тогавашния този закон, който съвършено смесени съдилища, съвсем друг характер имат, трябва да се гледа като злодеяние, т.е. срещу властта престъпление, да се гледа от Върховното съдилище в Цариград, да се отстъпи, да се преотстъпи на друг орган. И това го прави високата порта. Сега, така като хипотезата, че това, което ще прочете, е доказателство за необходимостта от преотстъпването, което прави високата порта, ето какво сте написали. Със султанско Ираде. По решение на високата порта в Цариград са назначени почтени длъжностни лица. Това става ноември 1872 година, които длъжностни лица да вземат участие в специална комисия за провеждане на процеса вече срещу лица, застрашаващи вътрешната безопасност на Османската империя. Целта от една страна е да се покаже силата на правителството, като се накажат истинските бунтовници и подстрекателите и на подстрекаваните да се отворят очите, а от друга страна категорично да не се допусне, щото въпросът не е нужно да се раздуха и разшири вън от рамките и с това да се развълнуват духовете на населението. Да, тоест, това второто... Вие цитирате писмо. Това нещо, което цитирам,
е ли обяснение за това, че процеса не се води в как се нарича тогава, Стамбул, Цариград, че не се води там, а е направена такава комисия в София. Тоест, по някакъв начин е децентрализирана. Империята не поставя такъв свръх акцент върху процеса, защото наистина да не стане прекалено глобално като световен интерес. Юридическото обяснение е разпоредбата, която намерих в този закон за устройство на редовните съдилища, и всъщност това е вратичката, която съвсем нормално позволява да се организира процеса от тази специална нарочна комисия. Дали това децентрализиране е с цел да не се шуми много около разкритията за комитетска мрежа, или това децентрализиране поради високия сан на участниците в специалната комисия издига ролята на комисията, каквито са изводите на по-старите историци, Унджиев и други. Аз съм цитирала там в едно място, mm-hmm. че историците имат две гледни точки. По-старите историци считат, че високопоставените чиновници, участващи в комисията, всъщност показват, че турската държава иска целият авторитет да стовари върху бунтовниците и по този начин да смачка едва ли не бунта. Като разсъждават, че съдиите в Вилаета, който е в Русенския съд, в Санджака, който е в София, той пък е много по-нисък съд, това е окръжен съд, а Вилаетският е областен съд, са много по-малки по чин, по възможности от тази комисия. Това е едната теза на историците, другата теза е, която вие казахте. Аз казвам, че и двете тези не са противоречиви. Тук също има нещо много интересно. Това, което чета в кореспонденция на турските служители, т.е. това е писмо, нали? Както казахме, за провеждане на процеса вече срещу лица, застрашаващи вътрешната безопасност. Това вече означава, че в хода на разследването се достига до извод, че тези лица застрашават вътрешната безопасност и поради това се появява това вече. Тоест, вече сме открили, че става дума за лица, застрашаващи безопасността. Да. Така ли да го тълкувам? Да, разбира се, процесът се разраства в геометрична прогресия. Как първо хващат процеса? Първо хващат участниците в обира. Те почват да говорят. Така. Почват да говорят. Оказва се, че са намесени комитетите така. В Охране и в Тетивен. И това всичко се разраства до степен, че те се преместват в София. Но тази комисия, полицейската, следователската, разследващата, е първата комисия на Мазхар Паша. В нея има и областни съдии и прочи. Но когато вече трябва да се проведе процеса, значи това е една предварителна фаза. Специалната нарочна комисия е продължение на тези разследвания. Тя отново разпитва всички преди това разпитвани от Мазхар Паша. Така. Това е една теза, която в една или друга степен се налага през цялото време до днес. Тезата, че след арабак-конашкия случай с ограбването на Кервана, започва разплитането на нишките, които отвеждат до залавянето на Васил Левски. До сега такова е било разбирането. Да. Появиха се обаче документи буквално преди дни, според които османската държава е знаела много по-рано кой е Васил Левски и какво прави. Тези най-нови документи според вас опровергават ли всички досегашни тези? Най-новите документи не оборват моята теза.
Напротив, те подкрепят факта, че Васил Левски е възприеман от турската държава като лидер, ръководител, опасен политически деец, който буди населението. Да. И процесът е политически. Това две мнения няма. Процесът е политически още от докладите на Масхар Паша. Тогава защо, ако тези най-нови документи са верни, информация от тях не е била използвана по време на процеса така, че да постави и да хвърли съвсем друга светлина върху събитията, не да се създава близо 150 години усещането, че Левски е разкрит в резултат на обира и последиците от него, а още тогава тези неща, очевидно натрупвани като документация, те са можели да ги поставят на масата. Исторически би трябвало да се прави вече изследванията въз основа на новите документи. Но има логика върху. Има логика, разбира се. Но ми се струва, че процеса на Левски е еманация на това какво се случва по българските земи в онзи период. Да. Това нещо, между другото, ще го оставим за по-дългото време, което така или иначе предстои след новините, а те са сега, и след това ще разгърнем точно тази тема.